Стахова, добре ще канала Трима футболисти. Днес ще играем матч, ще въртим колелото на късмета. Късмета, като той ще ни избере с какви отбори сме и ще играем един матч. FC 26. 6. Нека започваме. И така, хора, аз първо въртя колелото да видя с какъв национален. Аз съм с Франция, моля се. Франция. Yes, аз съм Франция, Франция. да. Обаче няма как да си с Франция. Да, знам. Давай. Сега Радко. Ти си с Португалия. Добре. Португалия и Франция. Кристиано срещу Килиан. Нека започваме. Хора, надявам се вижда добре, ако не се вижда, не ме интересува. Да. Така. Да, аз съм с Франция. Аз съм с Португалия. Франция. Килиан Чу също. Аз съм с Светова. Дай един по-остатъци. Да. Отборчетата. И ще после да направим с килкуби. Да. Аз тук много не разбирам, ама ще пускам някакви. Колко да Аз я? обаче имам доста добър отбор. Да. Той между другото добър ли? Кой? Той е. Камалинга? Не. Чеки. Раншият. Чеки, да. А, да, добре. Добре. Рабиот. По-добре, не Рабиот, а той... Това. Камалинга жена улица, а място на Дизире. Кой? На Дуе. Що? Защото Дуе по-малко. Място ще Място ще. Ами дай там, просто дай. Да, не окей. Знам къде сме. О, той ще играе. Брат, на място на Дигне. Няма много. И чай, кой? Дето. Да. И тук някой. Нека започваме. Така. Вижте каква хубава атмосфера. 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 Без, нали, място на французите. Така. Ами си се... Започвам. Искам сега първия гол, искам да е на Килиан. Или много искам, не знам. Това Кристиано ли беше, бе? Кристиано, къде е топката на Килиан? Не май. Май Кристиано, бе? Не знам. Пишете долу в коментарите. Аз не видях. То се говори, нали, че Килиан е заместника на Кристиано. Не знам. Ей, много. Има още време. Що е Кристиано матч? Ама, не. Тук май Тук не засадаме нещо. О! Нямаше, нали? Не пък он мале какъв шпагат на Салиба, така направо. На Салиба, ли? Да, на Салиба. Салиба, бе. О, защо? Чай, аз... Бе, твоите е така. Мале, защо му бих така с цяла своята? Добре! Няма. Много центрирай сега! Изстрел! Мале! Кристиано Роналдо. Не бе, Кристиано беше. Мале, какво спасяваме така на врата? Сега Бапе. Ай, сега спринт. Знаем какво е правил 2018 и сега ще го направим. И това е гол. Килиан Бапе. Килиан. Но яко между другото. Мани. Я гол, наистина. Това просто Килиан може би наистина е най-добре. На тебе се виж само главата. Ай, нищо не е станало толкова. Айде. Мале, тук колко е тъмно. Да, бе, не, то... Ай, Педро! Не то. Педро. Не то. Няма това. Няма. Това е на вратарището. Взякам Дембеле. Ей, ако ти беше минало. Не. Ай, бе, Роналдо. Ей, кой искаш на 40 години? И колко ти? Нали пак те игра в футбола? Браво! Оста. Взе това е. Майко направо. Не то. Ай, тук нарушение. Няма фал.
Как да няма фал? Няма фал. Така чисто фал според мене. Не. Не. Щом седя да го казвам, значи не фал. Добре, и бегайте. Бат! Аз един път така го обърнах с Португалия, като махнах Кристиано и сложих на място на Кристиано. Кога си ме обръщала партия? Обърнахте с Рафа Леао. Помниш ли? Не. Защото никога не се е случвало. Напротив. Никога. Когато и ти беше с Франция точно, Когато- водеше ме много и аз се обърнах с... Да, бе, обърнала си ме. Да. Никога не е ставало си нещо. Мгм. Добре, С кажи- Рафа Леао. Да, кажи ми кога е ставало. Не помня си кога. Аз отделям. Защото не е ставало. Що не помниш? Опа. Точно с Рафа Леао. Да, бе. На FC 25. Всякакъв може да вярваш. Не, се нямаш нищо не става. Нищо. Не, ясно. Добре става. Я пълен обаче. Край. Ти какво става, бе? Колко на плохо. На Килян нещо... Що с Килян? Тук няма да не става. Тя сега иска да направиш шпагат. Нали? Не. Джимбиле. Носителя на златната топка. Фейк носителя. Той там където... Той меси по... Майко, ако това беше влязло... То това Това беше май странична или задна. страничка съренче. Какво според теб, кой трябва да излезе от тук? Според мен е Рафиня или Ямал. Дембеле абсурд. Той 100% е подкупил някой. Тук винаги прави тези меси. Да, бе. Ай, почти винаги. Да, бе, направо. Да. Не. Къде там Ерлин Халанд? Да, ма ми се спечели световно. Това беше 12 тура. Ама това е сезона, където... То нормално. И каквото и че е 20 тора. То се ръководи по Не по година. по какво? По сезон! Да. Да, точно. Миналия сезон и предстоящите само началото до октомври или там до ноември, когато. Хубаво, спечелил един трофей. Спечели с Франция още два. С ПСЖ. Купата и лигата. И вкара много гола. За мен Халанд трябваше да спечели. Според мен. Според мен. Ако Бапе беше спечели световното, Бапе ще вече да има златна топка. Добре съм. Защото световното най-големия трофей. Айде, добре. Аз какво? Чакай, бе. Скъпвам. Чакам. Той къде отишъл Дембелето, бе? Той Дембеле само напред да Според стои. теб тази година наистина, кой трябваше да вземе златната топка? Тая година. Да. Където Дембелето? Да. За мен Ямал... Не, аз не харесвам Ямал изобщо. Никой. Да, бе. Честно. Видеото беше спрямо. Сега ще ме изравниш. Сега ще изравниш. Ето, там пък няма никой. Кой ти е твоето, бе? Ще пише 8, 20 нещо друго. Не бе, нищо. Това е колко минути да снима.
Не, сигурно не е излязло, то съм видя. Излезе. Ще го забавим ти, като го обърбва, да видим дали е излязло. Айде, Роналдо! Айде, Роналдо! Бат, Роналдо! 40 години, как? И какво от това, че не 40? Искаш да бяга като Нали бил там най-лошия? На 40 години прави задни ножици, обаче сега на 40 години не можеш да бягаш като Мбапето, например. Нали имат толкова много почки, нали тренират. Е. Има хора деца на 50 и пак бягат много бързо. Има обаче не всички. Той Роналдо нали беше най-бързия, бе? На неговите години си беше доста бърз. Се е бил, защото ти си тогава не си знаят с футбол. Ай, газ. Хващаш. Така, хора, завършваме се. Да, малка пауза. Трябва да е от другата страна, бе. От другата страна, бе. Не, тук. Но... Нищо, той е много следно да спите. Защо се криеш там, бе? Ела тук. Няма. Що? Не искаш да гледам къде бидеш. Пак май, не е сигурно. Кой бил слаб на душките? Предния матч играхме Реал Мадрид срещу Арсенал и той пропусна 4 дуспи с Килиан. Така, последна. То беше в дуспите, което са на Видя края на малко матча. по-силно и готово. И сега вамте, че карах. Роналдо пак вкарал дуспа в пеналото. My name is Cristiano Ronaldo. Пес. Бомба. Абе, бати майката! Защо спира? Не е спрял. Твоето е спряло. Окей. Завършваме се, хора. Чакай, сега искам да направя една смена. Ще махнеш Мбапе. Махни Килиан Мбапе, че той е много слаб. Чу ли? Айде, махни Килиан. Да, бе, да. Ай сега. Тук ще го оправя. Айде, бе, се. Да бегай, бе. Няма го махам. Сложи го на място на Баркола. Сложи го на място на Дизеле 2 и на Баркола. Чакай, той е... Ма няма никой, нямаме... Нападател? Нямам нападател. Факт ти ги остави да изяват скамик. Иначе имаш и Дуе ще бъде нападател. Или не, чакай, Дембеле, той може нападател. Да, той може. Смени го с Дуе. Тъй. Чакай. Давай. Сега, какво беше тук? Мале, газ се посважа, защото много се насъчва. Роналдо, тук ако нещо. Клас, сайт. Дух! Мале, Роналдо!
му води с 4-2. Аз трябва да стигна. Yes! What? Как? Вара Португалия са купили... По-скоро Роналдо. Що Роналдо пак? Ето има пари. 1 билион. Милиард. Не бе. Милиард. Милиарди ли бе? Да. Не, Тук е цял милиард и милион малко чанък. Не. не означава не също. Как 1 билион, защото ти много вече? Не знам. Айде, давай. Браво, СМК. Какъв ти Семка, бе? Семендук. Някак си става. Така е сега. Не. Не са, бе. Ма то не мога никой да подава. Хайде, става. Нали имаш нова физика? Пак ти повтарям 40 години. И какво това, че на 40, бе? Ай сравни го с Меси. Той пък не може да целя вратата. Кой? Меси. Да, бе, направо. Да. Направо. Роналдо поне прави задни улици. За ти поне всички футболисти казват, че не се прави. Ще го харесват просто. Да, бе, направо. Но хората казват, Роналдо повече харесва. Роналдо на 40 години. И какво това? И Меси на 40 в вкара. И печели трофей, докато Роналдо. Напротив, Роналдо прави задни улици, а той Меси това не Ама може. печели трофей Роналдо. Не може. Так, си не. И айде и Меси стане 40. Но той носи 139, там 40. 38 и 40. Ми е едно и също. Айде Меси стане 40. Ама той даже не играе при вас. Ще играе. Той до 2028 и 29 ще играе. Сигурен. Да. А Роналдо през 2027 май ще приключва. Той вече е в Дорт. Той и Меси е да, то всеки е да приключи. Ай! Да приключим матча. Не. Той вече приключи, аз като замисля. Не. И така, хора, видеото приключи. Оставете лайк, subscribe и чао!